Нова услуга ще предлага Центърът за градска мобилност от този месец. Вече ще може да плащаме чрез банковата си карта паркиране с синя и зелена зона чрез мобилно приложение. Цената не се променя – 1 лев за зелена зона и 2 лева за синя зона. Условието е клиентът да има интернет на телефона и свалено подходящо приложение. Новата услуга ще улесни и чуждестранните гости на София, които не могат да заплатят паркиране чрез SMS, тъй като външни оператори не позволяват този вид разплащане. В услугата се дава възможност и за пакетно заплащане до 2 часа за синя зона и до 4 часа за зелена зона. Също така има опция за проследяване на мястото, къде е паркиран автомобилът. Плащането чрез банкова карта и мобилна апликация не отмени възможността за разплащане чрез SMS. Тази опция остава като алтернативна, поясняват от Центърът за градска мобилност. Приложенията, чрез които ще може да става разплащането, ще бъдат обявени на отделна страница на сайта на Центърът за градска мобилност.